вчера завърши ежегодната обиколка на Витоша. Над 3000 участници се включиха в 100-километровия маратон тази година. Сред тях беше и Антония Григорова, една от най-добрите ни състезателки по ултрамаратон, която обаче този път не успя да финишира. Миналата година през юли Антония взе първа награда за жени в 141-километровия Трявна ултра маратон. Тя го измина трасето за 25 часа. През август участва в най-дългото състезание в тази дисциплина у нас, 160 км из Родопите и през връх Персенг. А през септември спечели трасето на 150 км из скалистите баири на Пирин с денивилация от 9000 метра. Само като го слушам и става лошо. Всичко това обаче е просто тренировка за нея, защото тя се готви за най-голямото си изпитание. Да пробяга трасето Ком Емине за 6 дни и така да покаже, че 600-километровото изпитание може да се премине с лекота от жена. В момента рекордът по Старопланинския път е на Кирил Николов Дизела, наш приятел. За избяганите хиляди километри, за трудностите и лишенията, за купите, медалите и успехите ще си говорим сега с Антония Григорова, бивша национална състезателка по ски бягане и двукратна участничка в Олимпийски игри. Здравей, добре дошла. Тони, здрасти, приятно ни. Кажи най-напред какво се случи вчера? Защо не успя да финишираш? Ами пак приоритети, Ком Емине. И заради него главно усетих болки в петата, които се започнаха да се разпространяват по крака, в връзките зад коляното и в бедрото също така. И реших да прекратя участието си. Тоест решението е чисто рационално, не емоционално, или защото възможностите нямаше да ти стигнат? Оне винаги на инат и на воля. Доста хора, както и вчера успяха, показаха, че това нещо е възможно в тези лоши условия да бъде завършено това състезание. Може да я за го завърша, но рискувам да направя травма, която да не мога да оправя напълно до Ком Емине. А какво се оказа? Защото предполагам, че вече си минала през лекар, разбрава си каква е тази болка. Предстои ми, веднага вкъщи направих сама каквото може по въпроса с такива наръчни средства. Mm-hmm. И за сега болката дори почти не я усещам, вървя си. Шегувам се с приятели, че отивам да стартирам на ново поправка още днеска. Кажи сега как реши за Ком Емине да се пробваш? Ами, главният мотиватор е Дизел, разбира се. Познавате се? Познаваме се, да. Много добри приятели сме. От малки бяхме заедно в националния отбор по ски бягане. По ориентиране, извинявайте, той е тренирал ски бягане. По спортно ориентиране. Там сме тренирали заедно, познаваме се отдавна, но аз не успях да взема участие в неговите преминавания. Да му бъда пейсер или по какъвто и да е начин да присъствам там. И не успях да бъда на премиерата на първия филм, който вече беше аз така ревейки на финала. Просто знаех, че искам и аз да пробвам това нещо един ден и да го измина. До сега жена всъщност пробва ли се да изминава това трасе? Има ли документирани такива опити? Мисля, че бягайки не, до сега няма изобщо. Има ходейки. Ходейки, да. Ходейки, дори има много жени, преминали го ходейки. 6 дни реалистично ли е така? Дизела за колко го мина? 4 дни? За 4-13 часа. Да, 4 дни, да, 4 дни и половина. И ден-два по-рано Божидар Антонов го подобри и също рекорда, който си стоеше непокътнат от 87, ако не бъркам. Да, това беше стария рекорд от 5 дни и някакви часове. Да. Първо го подобри Божидар, след това нали, Дизела успя за 4 дни 13 часа, което беше вау, още един ден по-бързо. И ти сега си поставяш цел да го изминеш за 6 дни. Да, под 6 дни. Но предвид, че до сега няма опити от страна на жени, какво ти да постигнеш всъщност ще бъде постижение. Да, да. Но като цяло да. Рекордът ти в кърпава. Надявам се, просто съм здрава и да успея да го направя, да. Стискаме ти палци. Всяка седмица получаваш мотивационни писма, докато тече подготовката ти за това сериозно изпитание. От кого беше първото? От моята майка. Тя не живее в България. И се виждаме много рядко. Дори не се бяхме виждали от 2 години и се видяхме преди месец. Бях на гости. Тя къде е? В Белгия. Какво прави там? Работи. И живее вече какво там. Какво работи, за да заминала, за да издържа семейството по тази лойка или за да намери по-добро развитие за себе си? По-добро развитие за себе си. Нейните деца, т.е. аз, брат ми, сестра ми, вече всички сме големи. Тя имаше спокойствието да ни остави сами. Все пак всеки вече се оправя сам живота. Ориентира се сам. Да. Так, това писмо от майка ти? Да. То беше пак доста емоционално. И първото, аз всъщност тогава разбрах за инициативата, когато моята треньорка е подела така за тези писма. И всъщност всяка седмица получавам по едно.
доста често се случва, когато, тъй като ние с моя треньор, сме си доста близки приятелки, също така, и тя в момент, в който види, че аз нещо не съм на кеф, не се чувствам добре, дори само емоционално де. И доста често в такива моменти ми дава тези писма. Какво ти пишат хората? Всякакви неща. Защото разбирам, че получаваш и от непознати. Да, но в повечето случаи те са с насоченост за кого ме мине. За хора, които вече са го изминавали, за такива, които искат да ме посъветват нещо. Да, какво те съветват? Как те насърчават? Главно да го пробвам, да не се страхувам, да се пазя, до тогава да внимавам по трасето, какво може да ми отползва, какво не. Помни, ние сме с тебе, вярвай си. Такива неща, които на едно такова дълго бягане, наистина психиката и емоциите, те остават накрая. Просто до някъде тялото преодолява всичко, свиква и болка, дори да имаш някаква, свиква с него. И остава чисто психически да успееш да го издържиш. И ти как, в тези моменти как успяваш да се пребориш, защото особено при ултрамаратоните това наистина е, предполагам, най-трудното. Еми да, трудно е. Има си всякакви моменти. Казваш си някакви неща в този момент. Да, винаги има за какво да седиш. Не си казваш никакви неща или какво, как процедираш. Всички, какво ли, всичко мина през глава. Тоест, докато бягаш 150 км, има време си помисли за много работа. За много, определено. Има моменти, в които си кажеш какво правят тук, защо не си стоя вкъщи, ами си на тази кава, в това време хората си спят, аз мога да си стоя вкъщи и си гушкам детето, да си го целувам по стата. Или не. Тони, какво те мотивира действително да тичаш толкова много? Защото сега, разбира се, победата, да речем, или физикалството, но каква е тази мотивация на човешка непрекъснато да се тича и да се бяга? Според мен, или ти харесва да бягаш дълго или не. Защото си има хора, където им харесва да бягат бързо, други да бягат дълго. Мен определено винаги ме стремя от това да видя колко още може да се натоваря, да видя дали мога и още, и още, и още, нали, да издържа бягайки. И в случая, като прекратих се с ски бягането, това беше мястото и спорта, в който исках да пробвам, може ли още, като дължина на разстоянието. Миналата седмица ни гостува един алпинист, един от няколкото само българи, изкачили най-опасния връх Серо Торе в Патагония. Виктор Варошкин, който ни каза, в един момент си дадох сметка, че това е зависимост. Да. Ти би ли разсъждавала по този начин за бягане? Да. Аз, докато се състезавах професионално, се получава едно такова леко изкривяване. Ако не отидеш на тренировка, скатаеш някой ден, тогава едно такова вътрешно... Чувство за вина. Да, чувство за вина. Наистина не си тренирал. Тогава това беше моята работа, да тренирам. И сега вече, когато... Това е мой избор, тук в случая, сега с дългите бягания. Но пак остава си това нещо. Ме ми достава удоволствие. Дори да имам почивен ден и да ми е изрично забранено, днес няма да бягаш, нали? Трябва да си починеш. Аз излизам и просто вървя много. Или обувам ролери, или карам колело, или някакво. Много активност, но просто да, харесва ми се движи. Виктор спомена също и за амбицията, която той е открил за себе си, че това е по-скоро мания за величие и някакво страшно състезание със себе си, а не със света. Да. Можеш ли да кажеш, че при тебе нещо такова? Може да... Винаги го има това, да състезаваш със себе си. И че е мания за величие, аз ще постигна това. Стига ли си до такива? Еми, да. Но това да преодолееш границите си е повече при мене. Има 6 годишен син. Да. Той какво прави, докато майка му бяга в кълта из горите? Той много спортува, играе, забавлява се. Общителен е и това е един плюс за мен, защото докато аз бягам и не мога да съм с него, това ми позволява да го оставя с приятели негови или с други деца. А когато остава време да се видите заедно с детето? Ами той си посещава детска градина и всъщност ние сме заедно през уикендите и преди и след... Детска градина. Да, както обичайно всички сме така. Да. Добре, какво правиш, когато не бягаш? Разбирам, че с оригами се занимаваш. Това пък откъде се взе като интерес за живота ти? Ами, от приятели, показвали сме си един на друг, учили са ме. Това го правя, то малко успокоява нервите. Ако случайно са нервни или ти е скучно или нямаш какво правиш, имаш някакво свободно време. Чета също така книги. И приготвяш спортна тематика и автобиографични. Какво ти е интересно? И разбирам, че майсториш десерти. Да, обичам и повечето пъти има история, ако има с кой да ги споделя. Защото не, че трябва да ги изям, което много не е добре сладко. За... Ами не, че не е добре. Просто
Ще прекаля, обичам сладко. Да, коми не се удължава с дни, да. Когато се ядат торти. Да. А какво обичаш да правиш като сладкиши най-много? Не обичам много мафини да правя. Аха. И всякакви разновидности на мафини и палачинки. И си добра, предполагам. Ми усъвършенствам ги. Да, добре. На малки даваш и му сладко. Да, но гледам да е приготвен от мен. И го ограничаваш в този смисъл? Да? Доста време го ограничах и позволявам малко по малко, повече, но той сам така вече. Преди малко спомена за целуването, но да, не да, ти целуваш ли сина си по... Целувала ли си сина си по устата? Не, повече се целуваме по бузата, много се прегръщаме, но до някъде това е мое изкривяване от спорта, че доста лесно се предават всякакви вид бактерии, вирусчета, грип и така нататък. И съм се опитала и него да му обясня да не пил чужди щета в детската градина и също изцелуването в, нали, по устата. Да. И за финал да се върнем там, където започнахме. Кога ще стартираш, ако си определила дата? Сложили сме ориентировъчна дата някак, нали, на 1 август. Пада се вторник, живот и здраве, ако успеем за 6 дни да бъдем на морето в неделя. Искаме ти палки да успееш. ще успееш. Да, стига времето да ни позволява и да е с нас. Дизела се включи ли да ти бъде помощник там? Да, с удоволствие ще радвам, стига той да не е ангажиран с други състезания. Ние поддържаме връзка, дава ми всякакви съвети за кълме и не. Че го слушаш. Да, слушам го. Че го слушаш Дизела. Слушам го. Той тича като луд. Да. Добре, поздрави, успех пожелавам и много здраве. И сила, разбира се.